зрители! Намираме се на една от най-уникалните панорами в Рила планина, на връх Аладжа Слап. Право пред нас на запад Мечи връх, голям Мечи връх. Отзад Картала. На по-преден план Горна Кадиица, Марков камък. След това, след него Долна Кадиица, най-отзад Царев връх. Долу виждате хребета на Радовица стига до Илийна река, цялата долина на Илийна. Дигаме поглед нагоре, най-отзад Калините, Причебор, след това се изкачва Чаушка, Чука, връх Баба, отзад връх Вазов и Готовишки връх, след което минаваме на връх Дъбрава, Теодосиеви караули, зад тях Мальовица, след което Орловец, Злия зъб, Ловница, Великана и Попова капа заедно. На преден план четирите Теодосиеви караули от редицата. Стигаме Рилец, право пред него на преден план, Мермера. Така, отзад Синьото езеро, което в момента е в сянка, най-отзад Водния чал, малко от Голям Мечин, Горавица, след което стигаме до Погледец и Маринковица. Отзад част от скакавците, малко по-напред Павлев връх, на преден план Черна поляна, най-високия връх в област. Между Черна поляна и Канарата връх Шишковица, на заден план Голяма мусала, Малка мусала, Близнаците, първия, втория, след което Маришки чал и Манчо. След това продължаваме с хребета на Овчарец, на по-преден план ниското Зелени връх. Зад Овчарец Песоклива вапа, следва се долината Гранчар и в нея отзад се виждат последователно Ибър, Каменити чал, Белмекен и Сиври чал. На по-преден план на връх Гранчар, част от Ковача, зад него хубаво се вижда пирамидата на Суха вапа. На преден план Реджепица или Скалец. Най-отзад поляните на Джаферица, неизвестен за нас е този връх, който се подава в ъгъла, след което тъмничкото връхче се подава, това е връх Курджилък, казвали сме го в друга лекция, след него Лопатишки връх, след това идва Средния връх. Право по Средния връх се спускаме надолу, за да видим Семково, Жан и курорта Семково. Минаваме на преден план, гледаме Динков дол, долината на Белишка река, долината на Места, Родопите, в далечината Гърция. На преден план минаваме на хребета, където са Куков връх, Малък Мечи връх, отзад цялата верига на Пирин. Зад Малък Мечи връх се виждат връх Езерник и малко от Герман. На преден план хребета с Озуница, Ангелов връх и двойния Голям Мечи връх. Завършваме на Коджакарица, хребета Коджакарица, отзад хребета Радовица. И двете слизат долу в Илийна река. Край на лекцията.